Това е супер гениалното. Взема да кръстиш някой само Алекс. Еми да, познавам такъв. Или сега аз познавам такъв. Е, сега да кръстиш само някой, само Еди човек без тъп. Е, дай, това е така, ама. Еди не е толкова популярни в България. И това е верно. Докато Алекс смата, всеки втори се казва Александър. Всички хора, които ги познавам и се казват Еди, са някакви пичове, пушат кос 24/7. Аз познавам само двама Еди. Аз само един и точно за това. Аз познавам само един Еди, той е касиер в магазин. Касиер в магазин. Окей, пичове, ако сте нови, тя рахуваме да таковаме да таковаме, а? Да. Добре, аре, аз... Ще сме Village Еди. Вилич, вилич, вилич. Аре, вие ако искате да търсете вилич, аз през това време ще правя Bioshock отгоре. Аз ще по-ше Bioshock, хубаво, аре идете. Тъмън ти ще си тука, бата, за да мога се такова долу. Мога се мелепортирате, примерно. Съм мелепортирам. Съм мелепортирате. Аз билдвам. Билдваш? Да. Еди, иде. Аре, хубаво, ти се билдва, аз ще иде, ще търсим. Ела, метрото е от... Гереро. Латино хит. Тит-тит. Дива ла раса, Вики Гереро, опа, Самба, къде си бе? Тос, не е тали му спряхо? Е, Еди, тук ли си? Тук съм сега, аре бе, иде. Е, докте, я ме телепорт. Ела до метрото просто е от. Идам. Ще търсим аз ти, ще тя кажа, ще търсим аз ти метро, ще търсим аз ти... Ще търсите метро. Ето метро. Ще търсим метро, аре иде. Намерих му аз ти помеч. We found metro in a hopeless place. We find metro. Че одиме пешашо. Чек. Bioshock-а ми е много по-добър от Bioshock-а. Bioshock-а ти. Е, чек. А песничка ли е някой лито? Не, това е запомни едно хип-хопа ми, след тези. По-добър? Пазара ми е много по-добър от пазара ти сеща. И она водата жена си танцува с като... Това е най-тъпата реклама след она на Пиринско, дето някой вика е така И планина! Спомнят ли се преди няколко години да беше? На Пиринско ли беше някаква бира, беше някаква... Не, сега се, примерно гледаш си някакъв филм, човек. Аз тогава още гледах телевизия, не знам, значи 2010 е било някъде. И само по-ново време гледаш някакъв филм, по-ново време почват рекламите. Ама някакво ни тихичко и по-ново само рекламата там на Пиринско. И планина! Ааа, как звикаш обаче, върхле. Да, бе, точно така викат в рекламата, леле, направо ми да ще си изключа живота, че аз тази реклама е една от причините с проглем телевизия, бе. Контролът дали живот. Бре, от къв зор има кактус в метрото, бре? Е, питай пепката пепони. Е, бат и грифа, я му ходите в канал го написувате, яко, бе. А, така е, пепката де, бе. Му ми гледате клипа. Не, не му гледате никакви клипа, просто тията нахейтвайте всичко и това. Да, е именно. Може да гледате моите клипове, канала ще е в описанието. Да, да. Топа, но се филмираш. Много тука си даваш. Това те отзад главата ти мяза на покебол. Опа, кради клип! What the fuck? Майко! Аре, оглежи се, брат. Преба станцията са, гледай какво са. Ей, начин. Ай, ти ако искаш се зриви навсякъде, човек. Тука. Грей преба станцията, брат. Вече знам заради кой са взривени колите близнаци. Ма не се смей, гаден гнусен. Терорист такъв. Гаден гнусен. Еди терорист. Еди терорист, да. Е, това не ми е като на лопата, бат. Имах една лопата, ете така... За 5 секунди очиствам цел дезърт. От тя ми се преба. Аре бе, Еди, Дева, нямаш и айтеме да ги биеш тия. Бате, имам само кактус. Ако някой че... Защо да си крафтеш нещо, ти изобщо какво правиш в момента? Бойс, както си, бе? Участвам. Holy shit! Holy shit! Нямам бате. Е, баси майката е. Бате, преба станцията.
Мата, аз съм виновен, че там има клипари. Да, ти си виновен, защото не се огледаш. Е, са още един има зад тебе, човек. Зад тебе. Мърдай, мърдай, мърдай. Бягай, бягай, бягай. Бах ти тъпя, брат, заклевам. Аз казах да бягаш, човек. Ти добре, че му биш от двете. Аз спасих, да, защото ще ще грифне крипъра, сеш. He doesn't care about you. Грифъра ще да ме клип. Грифъра? Грифъра ще да ме да те крип. А, върнаш, но как на крипъра грифър, защото реално грифа само. Е, защото експлодира. Експлозив. Е, защото тогава много кръсват експлозив. Питай Майнкрафтчик. Питай Ноч. Опа, точно. Помниш ли Майнкрафтчик? Да, чекай. Мама и Дева. Още ли кача клиповете? Да. Тя още работи за Мъжанг, човек. Тя още нещо може ли да прави? Или само им лапа там, в Мъжанг? Нещо такова. Даже не толкова яка да е малко, че тя, тя още не е як, тя някаква гадна си. Да, вчера оттавка ти и коментаторката, брат. Да, за нещо ставаш. Ооо, чухте ли го? Кажа, тъпа шега и съм аз. Да, бе. Лее. Ще получа аз на едни коментари. Ще получиме хейт заради тебе, брат. Ще получа аз на едни коментари. От всичките фенове на Африка ТВ. Mission complete. Пет човека! Как се каже тази... Как се каже тази мадамата вчера от Африка ТВ? Не знам, брат, това. А, да, стих се, да. Как се каже, какво? Не знам. Забрих, аз не знам. Вика, да, стих се, да. Не знам. Аре, идва е лут. Идвам, кава някаква тъпа, шега и почва. Като тихо куче, бате. Цяло кваро хрупаше. Е, стига, бе, няма ги хейтваме така, те са ни... Приятели. Никакви не са. Ере, тупо че га хейтваме някакви хора, сеш се. Вчера организирам. Бара хейтваме експлозив. Ако що скриншот на мен, защо? Сеш се, не, може да имат фенове, може спрат да ни гледат, не искам да става това. Кой има фенове? А? Кое? Кой има фенове? Експлозив. Не знам. Експлозив няма фенове, брат. Ари идвай, братле, бе! Идвам, чай, че ми свърших бутчетата. Не, така... Не, не искам да крада от вас. Ари идвай, ще ви занимава. Дали ми ще бях на стъбите. Ма много ми пука къде си бил. Добре, айте ми, че ми бъдеш. А, чакай, извинявай, ети едното бокче гранит, саплингите, кокълчето, дървото, шугъра, окото. Толът е твое, както се го взима и дърта. Кръж, аре, кефи си. Адъка. Не, знаеш, ой, аз си направи армори, таки глупости, нати калостон. Опа, пак ли започнахме с тия шиги? Пак ли започнахме с тия шигички, а бе? Но си забавен, брат. Направи си workbench тук, в смисъл, сложи си workbench тук и си направи. Аз си бях направен. Не. Аз съм забавен с кои шигички, бе. Ей. Мислиш, че си пуснал шигичка, защото казвам. Няма казвам, какво си казвам, ама. Да, брат. Опа, опа, ендермен, ендермен, също ме бомек. Сега ще сложа стоун уронята. Ама мрива, аре, бомек. Напри си... Меч, кирка, мирка. Направо го! Насрах! За блока! Не, това, това е старо, че. Това да си остане в 2014-та, това. Това не го искам, бе. Кога 2014-та, брат? 2011-та? Добре, аре да вземе нещо от 2014-та, е по... Аре, иде от... Аре тогава, 2014, бейби. 2015, бейби. Ей, зомбито подпалено. Ей, Майнкрафта, е. Аз аз усетих защо вика 2014, бе. Верно ли е, брат? Верно ли е? Е... Що? IQ-то много е ниско. Слуша само Криско. Като се напие и се прави той на дриско. Взима с много болове, цепа ги се болове. Фърлям аз нагоре, еди идва и лайнор. Ей, има някъде, където има NPC Village. Аре бе! И то се странно пак го турмози. Аз познавам такъв човек още. Кой? Се странно познавам го турмози и го бия на Югио. Аха!
Ти се досетия. Не знам за кой говориш. А, за един приятел. А, добре. Чек. В тази сесия епизода има само намеци, човек. Само някакви намеци пускаме за нещо, човек. Гереро. Кажи. Ареното. Не ми рекорда сигурно 20 минути. Ти рекордаш ли? Да. Ще рекордаш ли? Ти така не ще трябва да качиш майната си. Не си зна. Окей. Бучи половина и ти реши да изядеш пилешкото. Е, що не ми каза, брат? Трябва ще ми кажеш. Няма да го кажеш, ти го изяде. Значи не, остиги тия, не се бие, не се бие. Мани, мани, мани. Завия, завия. Мога да тичам. Аре, бе. Нямам виза. Не, сега като ги беше и не да изпечвам зома. Браво, е, радвай се. Ще ги да изпечвам зома. Тук не съм експорвал, между. Тук е нещо много. Да съм експорвал на тука. Нашо ще взема кола, защото ми трябва. Не бе, не, чакай, имам Fortune, имам Fortune. Също нямам Fortune, заеб. Оставих си го в Ender Chest. Чакай, еди, еди. Аз почти направих Bioshock-а на... Да, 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 ти имаш Fire Respect. Трябва ми още един меч, такъв Fire Respect. Е, тук имаш. Е, там ще хора. Си сгуби нов. Сгуби си нов, човек, си пърча, който каза думата сгуби в Minecraft. Верно ми е това. Е, тук. Това не ти е лего, е. Ебе, ела, бот, ето. Ебе, направих Bioshock-а ми, пичо е. Его, води донейтера. А, води и ония пичарата, пепсикова, 19-9, той ще ти дължи 50 ля. Да, бе, ей, букук. Кога беше клипа, 50 ля си ги искам. 50 ля, човек. Е, бам се, пичарата, пичарата. Това са 50 лева, ама печатат си. Аз направих, да, първам кога, направих това Bioshock-а между другото. Той... Е, ти Bioshock-а знаеш ли какво е, човек? Да, чек, направих първата... Bioshock-а, човек, е цял град, братле, Bioshock-а. Е цяла династия, човек. Династията хард, човек. О, аз ще ти да видя на пепката къща, бе. Къща има. А, ево, пепка, поне правим... Как стига до къщи, бе, пепка? Не се стига. О, аз го много скопнах тоя, еди. Това тук е някакъв преебан мост. Да, виждам, че е някакъв преебан мост. Еди, ела. Не ми стига тук. Трябва да дръж една щипчика. Специална супа, направих я от хуй. А как се кача нагоре, бе, Петка? Вау! От кое дърво се качва, от това ли? Не. Къде? Постреби ме къщата на Петка. Де си, бе? Къде? Къде си, а? Okay. Къде? Къде? Okay. Абе, някой знае как работи no. Това с акаунта за Mojang и стримването. Питах се... Не. Ми, не и аз. Не и е тебе. И на това дърво, голямото. Кое дърво? Това там. Това там? Да. Това? Да. Е, има тука храна. Това е добре. Mm-hmm. Тъпото е, че меча, ако се щупиш, е много. Колко ще ти остава? Е, сравнително малко. Е, ти си го направил в хода някакъв много жалъга, пепка. Между другото не ми остава изобщо. Така че те викам да си направя някакъв. Аха. Напри си анвил. Сложи върбенчето. Е, пепка, много си жалък, човек. Ай, нямам достатъчно материали. Какво направя, пепка? Еми, къщата му, в къщата му се влиза някакво по-сложно, отколкото и в... не знам какво, човек. Отколкото в това, как беше бе, Алкатрас. Алкатрас не мога влезеш, човек. Именно. Ама мога да излезеш. И то мост е много жалък, бе. Знам, бе, няма те. Ей, ти си гениален, бе, аре направи на Алкатрас, бе. Ими, аре. Аре, ще затваряме пепката там. Сега направих. Който е лош, тяло се си ще ви там, бе. И само ще лафи, човек. И ние ще умятам един идея да или... Не, такова ротен флеш на момента. Аре, стига сега зомбите. А от какво ще го правим Алкатраза? Е, Алкатраза с чема. Не трябва да направим някакси и сеща се до бедрока човек и отстрани обсидиан. Ама, примерно... Трябва да е до бедрок.
Трябва да е отгоре, Алкатраса е... Не, Алкатраса е по средата на такова. Давай, на по средата на река там ли на такова ще. Да, на остров. Знаеш какво ще спавнаме гардиани около това? Е, как гардиани? Не, не, не. Просто ще направим една стаичка само от обсидиан и бедрок човек. И знаеш какво? Примерно, убиваш го някой, убиваш го... Това е по-сужалко. Е, не, ще бъде... Ще бъде се стак. Какво беше? Бата, аз го намеря се тъщи. Не, не. Идеята е да не може да излезе, сега си първо го убиваме. Чай, човек. Тя те направи на Алкатраз, бе. Се се, първо го убиваме човек, под да няма блокчета с които да се изкачва. И после в една дупка дълбока 50 блокчета го телепортираме долу, човек. Обградена само с обсидиан, на където се огледнеш, човек. И той такъв... Опа, там има се. Той такъв трябва да купае, човек, 2 часа, че да... Не, не може. Направи. Еди, ако не знаеш, вече тия ти дрофът мите. Да, бе, знам. Е, очевидно не знаеш. Знам, ще трябваш да пиеш прасетата. Уу, чай бе, аз се усещам бе, тук сме в Flower Garden, да се бъра малко цветя бе. Мяра. После да ми се налага бе, те взимам за цвята ни. Иначе, ние с един приятел си направихме цял Алкатраз, даже можехме да гориме глиджерите. И вие сте някакви екстремисти бе, брат. Давате. Някакви садисти човек такива. Стичери. Fucked up. И спамаме си яйцавата и после ги гориме. Е, гледате как се мъчат ли, бе? Да. Извратеняци такива. От якото. И сте болни. Давай, после ти ни говориш за някакви кули 50 блокчета, само обсидиан. И да не мога да се не го храним. Ама дава, аз няма да измъчвам вилиджерите, че те имат чувства. Ще измъчаш и си хора. Ще измъчаш, верно? Еми дава, също. Да, понеже хората нямат чувства, не? Да. Спаси живот. Не, спаси виличър. Вземи живот. От ясно събрах, напълних си инвентара с пълни бакуци, вата. Колко още си ще снима, бе, човек? Да. Ми, човек, сега ще така. Ментус. Стана много дълго вече. Нищо не, нищо не направихме, ама поне направих Bioshock аз. Аз ще направих екстра. Е, му говориме си. И аз си направих къща. Не, брат. Е, така е. Аз тогава ще застана отгоре и само ще говоря в Spectate Mode. Гледайте на Вади клипа след като превключвате. Трябва го